той е порта някакъв. Къде са? Ма къде са бейци, бе? Чакай малко, чакай. Умират. Аре, бе, кажи, къде са? Раджито е пукнал и... А не, той другия пукна, не? Че не трябва умря ли? Давай, би. Не, никой не умрява. Хайде, гъга. Гъга, две. Нищо Две. бахче. Две ги взехме. Ма аз ядах лега, защото ми лагнало. Кой друг умря с? Никой не умря. Не знам, Виктор е портни Ален умря и ради. Портни са, човек. Склаш е портни са. Ко склаша ли? Но не бе, тос... Това майна на енда, ако си нямаш тук. Не бе, ела бе. Ние да ги изнесахме. Иска да вземеш двете и почнати. Хайде. О, 2 спитки, бейби. 2 спитки, 3 Кой ти спитки. ги дават? И пратих вез да искам на левската плата да ме приема, аз мръднах. Аз съм взел 2 чета тройка. бутуши, 2 нагръдника и една каска, всичко друго е с тебе. Аз го видя с къде щеш да ме портва с какво. Той изпил даже човек. Ай тупа. О, си тя работа. 2 нагръдника, 2 чета бутуши и една каска, взех 2 панталона трябва да взел. Да бе, ето е. Да, Да, аз ги сложих. За коли си ядах лега, братко, ми беше лагнало. Ти яди нещо? Нито спах. Само бях спил, аз дойдох от... Още оня съпортнах, той беше на фул, то другията биш, аз толкова нагънах и го убих. То той беше много изи. Ти уби Алена, брат, аз убих ради. То той беше много лесен, то не можа да ме Те ми хитне. пробваха да ми направят 2 в 1. Той не можа да ме хитне този. Аз не му позволи да ме хитне. Взех много хелтки, сега ще ги И аз оставя. взех. Ами що тръгва с толкова много хелтки, като не мога да се бият? Не, даже и хелтка не може да се фърли. Ретард. Аз питам склаша за 1 в 1. Той няма лик. Аз забравих, че в пиве едното съм си приготвил работа за пиве. Там направо ще направи един резервен сет. И така. Кой иска една година? Навити ли сте на 3? Аз. Навити ли сте на 3 в 3? С кой е? Склаш и още някакъв. Не. Той с колаша само ще науби. Не, скош е много добър, аз няма се без спечела. Много добър. Да, кулф, а къв е, брат. Но те ще дойдат. Ето фън ми иска едно в едно, аз му написах да. Да, кулф е фън, какви са. Дар да, така. Хора, исках да ви кажа още тук в клипа, не знам кой е ляч, но постоянно ме питат за него ляч, чето вижте склаш да лемон. Аз не съм ляч, даже това не знам ляч какво е. Дърво ли, маймуна ли, орангута ли. Чак сега. Опит за обида. Какво? Опит за обида. Да, кулфа къв е, момчета. С 15 хилтки шарп 4 фара, 2 аутоклик. Аутоклик не ги Отива енда дупата. Аз ли? Да, един то път да е и то да е, да. Да дойди Гошката. На не Гошката ми е това. Гошо мачка. Да бе. Отива там. Бърках се. Той човек... Той, брат. Аз одия 2 пъти го трепах 1 в 1, брат, той влезна в ключ. Ама чакай, той ще би някъде сега да дъркулфа. Ама... той го трепал някаква пропора. Давай, добре, мушкай се. То дупка, давай, пи. Лопере. Давай, пи дупка. Чакай. Ти ще ли се метна точно, че кой знае колко любофрейм. Карай, мен не ме интересува. Ще пукнем като една. Портвай са, то. Аз съм. Да, портвай са. Чай да спия. Опа, долу има някак. Давай, айде. Аре бе, пия. Охо, изклаша ли долу, бе? Толкова днес. Изклаша ли долу, бе? Давай ти, айде, муши. Маля, болен мозък. Умра ли с Деп Страйдера? Не сте си болен мозък. Къде бе, къде са? Където? Знам, да. Тук в новото, тук отставим. Левски и той тук, давай. Бъхти. Айде, баха. Отстани, айде, давайте. Аз имам левки, ще ям. Склаша изяди нещо. Ба.
Аз бия по Левски, чек. Аз бия ям по Левски. направо лига, че ме оставя Аз на... пукнах Левски, чакай, аз го убиха. Склаша, дайте склаша. Аз съм ял лек бута и че ма наприе да ни ви пука. Аз бия по склаша. Стимпито е зад вас. Той аз съм ял лек. Аз и Стимпито убих. Давай. Бута има само с лега. Аз ще го фана, чека. Аз съм ял лек. Аз съм спуснал с да ми на ауто